Изключително маневрен, многофункционален и лесен за работа. Това е челният товарач Маниту, без който са немислими дейностите във всяко едно земеделско стопанство. Неговата дълга ръка с нищо не отстъпва по прецизност на човешката, но пък се справя с лекота с товари, които биха били по силите само на Херкулес до 4,5 тона, като при това възможностите му далеч не се изчерпват само с повдигането и подреждането им. Освен това, можете да го накарате да прави силаж, да почиствате с него селскостопанските постройки, да товарите, да теглите и още куп други полезни приложения, които ще превърнат работата ви във фермата в дейност, сравнима с компютърна игра. Нека не пропускаме и фантастичната маневреност, която се осигурява от възможността и 4-те колела да променят посоките си. Така, Маниту може буквално да се движи настрани или пък, ако завива, радиусът е сведен до минимум. Да не говорим и, че задвижването е 4x4, което му гарантира проходимост при всякакви терени. Режимите на управление също са 4, според условията на работа. И понеже специалистите от Маниту са наясно, че работата в една ферма може да продължи дълги часове, те са се погрижили товарачът наистина да е здрав и издържлив при всякакви условия. Високата ефективност се постига и благодарение на дизеловите двигатели, с които са оборудвани машините, разработени в сътрудничество с световния лидер в тази област Пъркинс. Висок въртящ момент, нисък разход на гориво, а дори и възможност за работа с биодизел. А с хидравличните спирачки, които действат и на 4-те колела, спирането е абсолютно надежно. И не на последно място, понеже ежедневната поддръжка на една машина често пъти отнема доста време и сили, а времето, знаем, е пари. Затова конструкторите са се погрижили и тези досадни дейности да стават по най-лесния и бърз начин. Повече информация за товарачите Маниту и за схемите за закупуването им ще получите от фирма Фермер 2000, град Стара Загора.